3, 2, 1, старт! Здравейте, колеги! Сега ще отговорим на въпросите към глава 3 в учебника по сравнителни икономически системи. Първият въпрос е как функционира ценовата система. Ценовата система функционира като механизъм за предаване на информация. Чрез цената отделните видове стопански агенти комуникират помежду си. Как се случва това? Колкото е по-висока цената на дадена стока, услуга, ресурс, производствен фактор и така нататък, колкото е по-висока цената, това означава, че толкова е по-желана тази стока, услуга, ресурс, производствен фактор и така нататък. В основата на пазарната икономика стои потребителя. Той е най-важният стопански агент. И чрез цените потребителите на готовите или на крайните стоки и услуги подават сигнал на предприемачите доколко те желаят стоките и услугите за крайно потребление. Ако цената е висока, това означава голяма възможност за печалба. И съответно високата цена означава сигнал към предприемачите да отидат в тези отрасли, където цената е най-висока и възможността за печалба е най-голяма. Тези отрасли с най-висока възможност за печалба се наричат отрасли с икономическа печалба. Останалите отрасли, където имате възможност за печалба, но тя не е толкова висока, там печалбата се нарича нормална. Има отрасли, които са западащи, които работят на много малка печалба, на нулева или дори на загуба. Как съответно става комуникацията? Потребителите сигнализират на предприемачите чрез цената на готовите стоки и услуги, а предприемачите сигнализират на работната сила чрез цената на труда, наречена работна заплата. И по този начин ресурсите в икономиката се разпределят в отраслите с най-висока възможност за печалба или така наречената икономическа печалба, в отрасли с нормална възможност за печалба и те се изтеглят просто от отраслите, където няма възможност за печалба или печалбата е малка и западащите отрасли. Втория въпрос е как пазарната икономика намира отговор на втория фундаментален въпрос на икономикса, как да се произвежда. В принцип, фирмите се стремят да минимизират разходите за производство. Защо? Защото печалбата, която получава, е разлика между приходите и разходите на фирмата. Ако разходите са възможно най-малки, това означава при равни други условия печалбата да бъде възможно най-голяма. Затова целта е минимални разходи за производството на единица изделие. Това се нарича ефективност. И съответно предприемачите се стремят, използвайки различни комбинации от производствени ресурси, да постигнат възможно най-ниската цена, с която да произвеждат единица изделия, които да им гарантира възможно най-високата печалба. И на конкурентните пазари, там където имате фирми, които се съревновават помежду си, съответно да се произвежда с възможно най-ниски разходи, с минимални разходи, е изключително важно. Това е и въпрос на оцеляване в конкурентните отрасли. Защото този, който произвежда с най-ниски отрасли, има най-висока възможност съответно и за печалба и може постепенно да става с по-голям, да става по-силен от своите конкуренти и постепенно да ги изхвърли от пазара. А тия, които произвеждат с по-високи разходи, съответно те няма да са ценово конкурентоспособни, в един момент ще започнат да работят или на ниска печалба, на нулева или на загуба и постепенно ще фалират и ще излязат от бизнеса. Третия въпрос. Как се извършва разпределението на произведения съвкупен продукт чрез ценовата система? Всички стопански агенти в пазарната икономика получават доход под някаква форма. Тези, които продават труда си,
или това са работниците и служителите, получават работна заплата. Тези, които отдават под наем земя, получават рента. Тези, които отдават сграда, получават наем. Ако се отдава производствен актив на лизинг, се получават лизингови вноски и така нататък. За предприемача, т.е. за собственика на предприятието, дохода се нарича печалба. Печалбата се нарича още остатъчна величина. Защо остатъчна величина? Защото тя е това, което остава след като предприемача покрие всички разходи в своята стопанска дейност. Може да не остане дори печалба. Ако не остане печалба, на практика предприемача работи на загуба и носи риск фирмата, която е създал, да фалира. Как става разпределението на създадения продукт? Дохода на всеки един стопански агент е неговото бюджетно ограничение. Какво означава това? Това е сумата пари, която стопански агент може да похарчи за придобиването на готови стоки и услуги. И той се стреми в рамките на своя доход да постигне максимална потребителска изгода и потребителско удовлетворение. Какво означава това? Той се стреми да потребява в рамките на своя доход такава комбинация от стоки и услуги, която да максимизира неговото потребителско удовлетворение в максимално пълна степен, да задоволи неговите потребности и желания. И тук имаме линия на бюджетно ограничение, това е права линия. В точката, в която тя допира така наречените криви на безразличие. Това кривите на безразличието показват комбинациите от стоки и услуги с една и съща потребителска изгода. Там, където се допират кривата на безразличието и линията на бюджетното ограничение, съответно там е потреблението. В тази точка се максимизира потреблението на стопанския агент в рамките на неговия доход. Следващия въпрос. По този начин се извършва разпределението на съвкупния продукт. Как пазарната икономика се приспособява към промените в потребителските вкусове, технологиите и количеството на ресурси? Пак чрез ценовата система. Когато се създават технологии, нови технологии, те или съкращават разходите за производство, или са желани от потребителите, те са готови да платят за тях висока цена. И съответно новите технологии увеличават възможностите за печалба на фирмите, като или позволяват да се създават по-скъпи продукти, които да се продават на по-висока цена, или вече съществуващите продукти се произвеждат с по-ниски разходи. Това увеличава възможностите за печалба. Потребителските вкусове могат да се променят също. Например, застаряването на населението води до промени в потребителските вкусове, потребности, нагласи, предпочитания, как стават тези промени. Например, едно население, което е младо, има едни потребности. Тоест, например, потребности от образователни услуги, има потребности от развлечение, видеоигри, много неща. Ако населението е предимно в пенсионна възраст, има потребности от здравни услуги, има потребности от доста други неща. Тоест, модела на потребление зависи от демографската структура на населението, от културата и така нататък. Много са различни. И количеството на ресурси. В момента намаляват доста природни ресурси. Човечеството се опитва, например, да се откаже от изкопаемите горива, защото тяхното количество първо е изчерпаемо и второ те доста замърсяват. И водят до това замърсяване води до промени в климата. Освен това има и други ресурси, чието количество е ограничено. Например, на някои ценни метали. Има и възобновяеми ресурси, но човечеството ги потребява много по-бързо, отколкото те се възстановяват. Например, това са горите, питейната вода, рибните запаси и така нататък. Тоест, човечеството
трябва да се ориентира към устойчиво потребление, за да гарантира оцеляването на сегашното и на бъдещите поколения, че няма да се наруши равновесието и че ще можем да продължим да съществуваме и в бъдеще. И как става, как пазарната икономика съответно се приспособява към тия промени в технологиите, потребителските вкусове, количеството на ресурсите и съответно видовете ресурси, които се използват, пак чрез ценовата система. Пазара съответно подава сигнал чрез цените, стоките, услугите и ресурсите. Пазара подава сигнал. И съответно, ако пазара не успее да го създаде, има институции, които коригират това. Пример веднага давам с Европейския съюз. Замърсяването. Как Европейския съюз коригира неспособността на пазара да отчита замърсяването, защото замърсяването е извън пазарен ефект. Замърсителят обикновено замърсява и не плаща за това, че замърсява и причинява щети на хората, примерно, които живеят в дадена област, като замърсителя произвежда стока и услуга, която замърсява, или енергия, която замърсява, причинява щети. Но съответно обикновено не плаща за тях. Пазара не включва замърсяване. Как се коригира този дефект? Замърсителите биват накарани да плащат под формата на данъци. Под формата на данъци ги карат да купуват правото да замърсяват. Тоест въглеродни емисии. В Европейския съюз има пазар на въглеродни емисии. За да имаш право да произвеждаш замърсяващи стоки и услуги, съответно, които при производството на които се отделят парникови газове или други замърсявания, други замърсители, трябва да си купиш, съответно има такива пазари специално за въглеродни емисии, трябва да си купиш правото да замърсяваш. Но плащайки, това оскъпява замърсяващите производства и кара тия, които замърсяват, да мислят, тъй като замърсяването се превръща в голям разход за тях. Яде им от печалбата или дори води до производство на загуба. Замърсителите биват принудени именно точно чрез пазарни механизми да почнат да не замърсяват. Тоест, колкото по-малко замърсяване отделяш, колкото по-малко замърсители отделяш, толкова по-малко разходи имаш. И съответно е как в Европа е измислено. Друг начин да се преодолее замърсяването е да се въведат непазарни стимули, които да увеличават разходите за замърсителя, а примерно да въведете административни мерки. Тоест да го задължите, да му налагате глоби или да го спирате производството, ако замърсява, да го задължите с административни акти. Това са двата начина да карате замърсителя. Пазарен и административен. Като плаща за замърсяването е пазарния начин. Административният, като му налагате ограничения силово с глоби, да му вземете лиценза за производство, да го затворите и така нататък. Следващия въпрос. Как действа конкуренцията като механизъм за саморегулиране на икономиката? Конкуренцията действа, ако пазара е съвършено конкурентен. Какво означава това? Съвършено конкурентният пазар има следните характеристики. Първо, всички продавачи и купувачи са малки по размер и никой не може да въздейства върху равновесната пазарна цена и равновесното пазарно количество. Втората характеристика е, че на пазара се търгува един и същ продукт. Т.е. никой няма предимство пред другите заради предимство, проистичащо от характеристиките на продукта. Третата характеристика на съвършено конкурентния пазар е, че всички участници на пазара са информирани, напълно информирани за всичко, което се случва. Няма информационна асиметрия. Съвършена информираност на всички пазарни участници. И последната характеристика, четвъртата е, че цените са гъвкави.
Тоест, променят се в посока нагоре и в посока надолу, за да се елиминира всяко пазарно неравновесие. Това са допусканията на съвършената конкуренция. Ако те са спазени, на практика пазара функционира добре. Не се налага на държавата да се намесва, защото на практика такъв пазар няма дефекти. С течение на времето обаче се получават така наречените пазарни деформации, т.е. изграждания на пазара. Едни пазарни участници стават по-големи от други, добиват по-голяма пазарна сила, благодарение на това, че стават по-големи. Например, от страната на предлагането могат да се появят по-големи фирми, наречени олигополи или монополи. От страната на търсенето също могат да се появят такива фирми, които се наричат монопсони или олигопсони. И се получават деформации. Какви са възможните деформации? Първата деформация от страната на предлагането е олигопол. Имате няколко големи фирми, които на практика действат като една. Сключват така нареченото споразумение за фиксиране на цените или картелно споразумение с други думи. Те продават на едни и същи цени, на еднаква цена и по този начин ощетяват потребителите. Избират такава цена и такова количество продукт да произвеждат, които да максимизират тяхната печалба. И по този начин ощетяват потребителите, защото са големи и по-силни от тях. Втората деформация или израждане на пазара от страната на предлагането е така наречения монопол. Имате една голяма фирма, която е много силна също, защото е единственият доставчик на дадена стока и услуга и тя може също така да действа, максимизирайки своята печалба и произвеждайки такова количество от продукта, което да максимизира тази печалба. И пак потребителят е ощетен. По същия начин аналогичните израждания са от страната на търсенето. Монопсон или олигопсон. Монопсон е една голяма фирма, която изкупува всичко. Целият продукт на пазара. Няма друго търсене от други фирми. Олигопсона имате само няколко големи фирми, които търсят дадения продукт. И те също фиксират цената, но на възможно най-ниска. Те купуват на възможно най-ниската цена. Олигопсоните или монопсоните купуват на възможно най-ниската цена и по този начин ощетяват производителите и потребителите. Това се случва. Затова, когато пазара се изроди, се използва така нареченото антимонополно или антитръстово законодателство, което да защити интересите на по-слабите пазарни участници. Конкуренцията действа като защитен механизъм, само докато пазара е съвършено конкурентен. В момента, в който пазара спре да бъде съвършено конкурентен, конкуренцията спира да действа и пазара вече не разпределя ефективно ресурсите и се налага коригирането му с намеса от страна на държавата. Като, например, Комисия за защита на конкуренцията да действа, Комисия за защита на потребителите и така нататък. Да пази пазара да съблюдава основните принципи на съвършената конкуренция. Да имитира поне съвършена конкурентен пазар, да наподобява. Така, кои са аргументите за и против ценовата система? Няма по-добър механизъм, изобретен в човешката история за разпределение на готови стоки и услуги или на ресурси от пазара. Няма по-добър механизъм. Ценовата система на практика стои в основата на пазара. Тоест, пазара или ценовата система са известни с това, че те са механизма, който най-добре разпределя ресурсите. Но те разпределят ресурсите добре, докато са възможно най-близко до така наречения съвършено конкурентен пазар, който е еталон, образец за ефективно действащ пазар. Казах вече неговите характеристики, отговаряйки на предишните въпроси. Значи, най-голямото предимство на ценовата система е, че тя е най-добрият известен механизъм в човешката история за разпределение на готови стоки и услуги или на ресурси. Друго предимство на ценовата система е, че съответно
дори да не функционира добре, тя може да бъде коригирана чрез регулиране, чрез намеса от страна на държавата и пак да почне да функционира добре. Това също, значи ефективността и предаването на сигнали между стопанските агенти това са най-големите достоинства на ценовата система. Кои са недостатъците на ценовата система? При функционирането на пазара, дори на най-съвършения пазар, има много нежелани ефекти. Например, получава се неравенство в разпределението на доходите. Едни хора стават много богати, други хора стават, примерно, много бедни. И съответно се налага държавата да се намесва, например, чрез данъците, за да коригира неравенството в разпределението на доходите. Друг недостатък от функционирането на ценовата система. Е, че пазара не създава много важни стоки и услуги, които се търсят в обществото. Например, най-бедните хора имат нужда, например, от жилища. Обаче частния сектор, ако се разчита на пазара и на съвършената конкуренция, без намеса от страна на държавата или на публичния сектор, частният сектор няма да тръгне да построи жилища за бедните, а трябва да ги построи публичния сектор, т.е. държавата да се намеси, защото там печалбата ще бъде много ниска от наемника или от цената на тези жилища. Те трябва да бъдат на ниски цени, за да могат най-бедните хора да си го позволят. Друг проблем с ценовата система. Примерно, ако частният сектор също така не осигурява примерно инфраструктурни проекти, които са много рискови и на много висока стойност. Ако се разчита на ценовата система на частния сектор, той няма да ги осигури, защото риска е голям и възвръщаемостта е бавна. Когато имате, примерно, трябва да построите, представете си един канал под океана, като например Ла-Манш, или ако искате да свържете Европа и Азия с някакъв канал. Това изисква огромни суми пари, риска е огромен и възвръщаемостта ще бъде много бавна във времето. Частният сектор, който се стреми към бърза печалба, няма да поеме този риск и се налага да се намеси публичния сектор, да осигури финансиране, да помогне на частния сектор и евентуално частния сектор може да се включи като партньор на публичния при създаването на такъв проект. И в крайна сметка основните критики на ценовата система са свързани и с това са самите недостатъци на пазара. Пазара има доста недостатъци. Например, може да изпадне в криза, когато настроенията на стопанските агенти са песимистични за бъдещето. Пазара също така, ако не е съвършен конкурентен, няма да разпределя ефективно ресурсите, може да не осигури производството на ключови стоки и услуги за социално уязвими групи от населението, може да създаде огромно неравенство, да не създаде инфраструктура и така нататък. Тоест, пазара има също своите недостатъци, и които се налага се намесват от страна на публичния сектор, за да бъдат коригирани. Най-голямата критика към ценовата система е, че ако пазара се изроди, на практика тя ще изгуби своята сигнално-комуникационна функция, няма да отразява адекватно предпочитанията на стопанските агенти и възможностите за печалба в различните сектори на икономиката. Край.